И здравейте, мили мои хора! Това е Майнкрафт. Днеска ще започнем една поредица. От този епизод ще започнем и вижда, имам някакъв скин, защото знам как да си променям скиновете. И започваме да играем. Сега, винаги в началото се бара дървета. Вие го знаете, де? Просто за тия, които не го знаят, казвам, за всеки случай. В началото винаги се бара дървета, за да си направиш къща точно в първата нощ. Защото ако не си направиш къща в първата нощ, ще те убият доста бързо. Доста бързо ще вече дължите. Тия зомбита, ендърмени, някакви си скелети там, крипъри, ендърмени и други неща. Други прости неща. Не е добре. Не е изобщо добре. И да, просто честно казано. О, да. Но малко се развиваме. Светът става по-хубав. Така да нашия свят точно сега си е доста перфектен, защото има много хубави нещица и да, честно казано. Но всичко си е във времето. Вие го знаете, нали? Всичко си идва с времето. По-нататък ще има още доста модове. Аз имам един на име Crazy Craft. Чакайте. Сега ще си намерим някъде. Там горе е много добро място. Някой път някой като дойде дома и ще играем заедно и ще знае къде съм. Защото ще си имам една къща и там на някъде сам, дето е доста. Трябва много да се внимавам. И честно, когато аз нямам какво да ям, си правя една въдица, ако изобщо мога да направя въдица. И после такова. И после си лова рибка и я ям. Най-много харесвам попърфиша, защото попърфиша е нещо хубаво нещо. Да, като знам, че аз сега тук ще си имаме една къща, само дето не ми харесва много, защото тук е ледената епоха, точно. Тук е доста студено, но няма значение. Ние тук не усещаме студа, усещаме студата само в арка. Там долу всъщност е много по-добре. Аре, хора. Защото аз вече не знам къде да ходя, натам ли на къде да ходя, не знам просто. Обърквам се много, доста се обърквам. И тук ще го оставя, тук ще направя една ширина. И ето тук ще излизам. Сега аз имам дърво, добре. Да направим една брадва. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Така, започваме да баряме и да си правим една хубава къщичка. Тя ще бъде хубава къща, разбира се. Но има един проблем. Наблизо виждам, че няма вещери, ама тук има овце, което е доста добре. Ама ми трябва. Добре, там има още една. Между другото, пишете долу в коментарите. Аз няма да пробвам. Пишете долу в коментарите дали мога да си направя пажини от вълната на овце или не мога. Просто пишете. Да. Чакам казвам в началото е малко трудно да развиете. Чакайте, аз ще пробвам. Не. Добре, вече няма защо да ми казвате. Но все пак благодаря, че ми слушахте, ако изобщо сте ми слушали. Сега, тук имам камъчета. Не съм ги видял някъде.
Така, сега ще изкопая ето ход тук. Да се направя каменни неща. Още тук. 2, 3, колко искам? Нужни са ми 7. 8 всъщност. 8 са ми нужни. Добре, толкова стига. Като за начало ще малко къщата, но ще се развием повече кони, ще се направим 2 етажа и да. Вие не знаете тази локация. Това го знам, че не го знаете. Но няма как да я знаете. От това горе, бе. Хора, много ми тревожат някои неща, защото само мисля за Херобрайн, как сега идва и ме убива просто. Ама, много ме страх от Херобрайн, честно. Не мога да повярвам, че го кажа. Ябълка. Ще изям. Добре, сега ще си направя една кирка от камък. И също така ще направя една брадва. Всъщност не. Ще направя един меч. И една брадва. Ще направя 2 честа. Ето така да си пазя вещите. Така, ето 1, 2, 3. Също не, аз сега направо ще направя едно лепло. Какво ще направя и друго. Тук едното ще го ставям. Сега оставям така. Оставям го така. Не, всъщност отивам да направя. Отивам да събера още 3 въглища. И ще започваме. Тогава съм си изключил звука във всичко и това може би не го чувате. Знам го със сигурност. Само ме чувате как говоря. Нарочно го правя така, защото аз нямам микрофон и аз съм още в началото геймър. Такъв човек, който изобщо не знае какво има. Не знам какво правя. О, тикви! Как така не съм ги видял? Ей сега. Това беше рая. Не, това не беше рая. Вижте ли се по... Ще си имаме и фермичка някъде. Мисля, че най-бързо се копаха с лопата. Пишете в коментарите. Най-бързо ли се копаха с лопата или не? Да, моите епизоди са по 20 минути. Аз не съм качил един епизод, който ми е почти 59 минути, почти не 1 час. Честно го казвам. Това на Far Cry Primal. Не знам, не всички ги гледат. Така ще запазя тук 2 чеки и другите ще ги направя просто на семенца. Ето, 24 семена. Добре, това е много добре. Това. Я вижте какво намерих. Град е много як. Аз сега ще ги убия тя. Между другото, да ви кажа, че брадвата е много... Една брадва, камена брадва, е по-силна от диамантения меч. Само дето не е толкова издръжлива от диамантения меч. Иначе е по-силна, доста по-силна диамантения меч. Сега много бързо трябва. Сега, ако не направя къща, просто ще ми е малко трудно да пренощувам неща. Защото много ме страх от някои неща. Ама не. Херобрайн се показва само когато има... Само когато направим някои функции и само тогава се показва. Чакай. Хора, аз тук не знам какво да направя. Но много ме страх. Чакай да си... Мених си го на английски езика. Добре, значи тук си оставим едната тиква за някой. Аз ще слагам тук. Но съм готин.
Интересна е тиквата, честно. И между другото, кажете как се казва тази функция, когато умреш, да не ти изпопадат нещата. Кажете долу в коментарите, защото аз съм манич, защото аз не знам как се казва тая функция. Тази настройка не знам как се казва. Настройката не знам как се казва, но иначе не знам. Не знам какво да кажа просто, честно. Но иначе аз мислих това да не е чест. Ама не само в Crazy Craft има честове. Аз най-много мразя такива неща, хора. Дам долу имаше толкова много прасенца, защо не ги обида за Бога? Виж ме само. Вижте ме. Вижте ме само. Сега аз тук ще взема малко не от там горе. Доста по-бързо купа, честно. О, боже, нещо ми изкара ангелите просто. О, боже, как само се оплаших. Нещо ми мръдна за Бога. О, боже. О, умрях просто. О, боже. Много се изплаших. Много. Защото нещо е така ме мръдна. И се чудя. Какво е това? И много се изплаших. Не тук. Какво правя? Сега ще си направя една къща. Аз такова всичките, защо? Ето, вижте ме там. Такова всичките. Оставих всичките там. Ох, аз много ми ще е наблизо да има крави. Защото не ми ги крави. Доста крави си. Доста крави, защото искам кожена броня. Ама, кожени дрес искам. И броня или там както се нарича. Кожена броня просто се нарича. На мен ми харесва, че тук имаше бещера. Нали е това бещерата? Да, това е бещера. Това е бещера. Не, това са бещера. Тук дори няма метал, поне маничко. Сериозно. Повече ми тревожи ние другите неща. Ох, просто хора, не знам защо правя сега епизода, но просто ще си направя къща и ще е край на епизода. Хора ще бъде, ако на мен, да, тук има бяло дърво, ще бъде в тъмно и в тъмно и бяло дърво, като в знака, като всяка знак ще го направи. Не го копирам, но просто ми хареса как направиха много пода. Много ми хареса пода просто. Сори. Ама тъмно. Тъмно ще ми. Сега ще започнем да копаем малко по малко дърво. 16 дървета и ще отидем после в къщи да си направим дърветата. Или не, ще направя колко. Аз съм доста добър математика, между другото. 32 дървета ми трябват. Да, добре, сега разбрах вече. Разбрах. Аз няма да събирам 64 дървета, но ще събирам 32 дървеници. Да. Аз честно казвам харесвам Майнкрафт, защото аз имам сървър, в който играя и някой път ще започна малко да поснимам в сървъра и ще ви го покажа. Ще поснимам малко, но този епизод само си правим къщи и това е всичко. Защото на мен са ми много късти епизоди, аз мисля, че са ми много, че са ми по половин час, ама са ми по 20 минути макс. Защото аз правя една мисия на Far Cry Primal и това е за епизода. Ама вече знам какво правя. И трябва да правя по 2 мисии, а не по цели 3 мисии.
Извинете, много се уригвам. Въпреки, че не съм ял откато станах, пак се уригвам. По странен начин се уригвам, понякога така става. Да. Ама... аз събрах дари повече. Ще го направя нещо на това другото дърво. А сега да си гледаме нашите неща. Аз и точно си гледам дървета. Да, пишете долу коментарите, какво да пишете, не знам каквото искате да пишете. Пишете нещо. Пишете някакви факти за Майнкрафт, това не си спрятам много яко. Пишете някакви неща за Майнкрафта и ми ги кажете, защото на мен ще ми е трудно сам да работя тук денонощно, да работя самичък. Все пак и аз съм да също приятели. И сега да хапнем едно готвено агнешко. Много. Да, като за начало, ето тук ще ни е базата. Чакай, аз нямам камън. Отивам да изкопам един камънак. Къде има камънак, за бога? Вижте ме, бе. Просто не знам къде има камънаци. Аз тук па нямам пръчки. Добре, и така ще направя. Ей така. Така. Оставам се едната вълна тук. Оставам пръчките тук. Оставам тя самица тук. И тиквата я оставам тук, защото тя също няма да ми трябва. И ги разделям тия. Всъщност не, няма да ги разделя, те си мои. Събирам храна за някой другяко дойдат. Аз ще направя опен на никото. Между другото, в само този път ще ви покажа една функция, но в следващия епизод и някой друг път. Да, в следващия епизод, защото не знам защо просто така реших. Знам, че ми е малка, много ми е малка къщата, идеално го знам това. После някой като той от дома и като играем ще каже каква е тази малка къщичка за Бога и това е най-малката къща на света за Бога, каква е тази къща, аз не съм виждал по-глупава къща на света от тая, божичко. Защото какво да направя просто? Не знам какво да направя. Съжалявам, хора, нещо съм просто... Не съм много на себе си. Разбирате. Леко съм ледосан. Поради някаква странна причина. Също не, тази пръст може да ми потрябва за нещо. Ще си оставя. Ама не знам за какво. Ще видим за какво ще ми трябва. Ей така оставам я тук. Ох, не! Добре, за сега ще ми бъде така пола там. Трябва доста обаче добре да го измисля, много добре трябва да го измисля това. Чакай сега да изкопая това, да изкопая това. Слагам се едното тук, това сложих се така, както си ги исках нещата, това си го слагам така. Няма да ми пече печката. Така е хубаво, честно. И така. Така. Аз тук бе, аре, не, няма да направя. За какво да слагам там? Кажете ми за нещо. Няма за какво да слагам там. И не ми пуха, че ще слагам там. И другото, че няма да слагам. Ох, ще спа, хора, просто. Щом съм спа,
ще си довършим къщи, ще направим епизода. Да, знам, че няма да ме много голяма къща. Така да искам просто. То не е нужно да винаги да е чак толкова огромна къщата. Въпреки, че понякога ще ни е нужно да е голяма, но... Какво да правя? Да знаем. Да, написано интересно. Да, довършваме си къщата и стига толкова за епизода. Че не знам колко време стана, ама... Да, защо не си го оставя така? Ох, не знам хора. Ето може да са ми вратите. Не знам. Абе, знаете ли какво? Аз нали имам вълна, да имам вълна. Сега ще си направя едно дърво. Едно легло ще си направя. Какво играеш това? На Майнкрафт. В сървър ли си? Сървър ли си? Аз сега снимам. Има малко тук хора. Тук ще оставя хора. Тук ще имам тук вазички там. И да. Пишете долу в коментарите дали ви харесва скинът. Дали ви харесва моя скин. Защото не знам дали ви е готин. Но ще го просто. Всъщност не, така ще направя. Така ще е по-интересно. Така. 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 Ето така. И правим една врата. И така, прямо елата обсърваме си така и да, къщичка вече. И да, хора, това беше с епизода. Гледайте на следващия път и от мене чао. Чао, хора.